Да, и да се как се прави. Нека тези прозорчета, където се отварят ръчно. Някъде са ги отворили, някъде не. Нали нямаш памет? И сега така лепим на тези и после така ги бършат. Ай, виждам колко е мръсно. Тук не беше. Не беше. Тоест минава ли теста? Да, така да ли да. Трябва да направим опита и в София. Да. В София аз бих го така направила.